не хотели просто эту гору. Истрел. Да, ние ги видяхме. Те откъде ги гонат прасета? Ти идват оттам? Да. То ще дойдат насам, а те през водата минават ли? И къща страшно. А ние какво да се качиме на некое дърво, освен? Те не нападат, те бягат. Да. Те ще ги гонат сумати кучета. Те щом не се чуват кучета, значи са далече още. Да, значи като да се ориентираме по кучета. Със сигурност. Ама така измежду нас не е добра оферта, да знаят. Най-накрая не е добра. Добре, ще отидем. Не, най-накрая ще отидем. Не знам, аз не мога ви кажа къде ходите. Не мога ви кажа тук да ловете ли. Да бе, ясно, ама то ние за това те питаме за съвет, дете е най-безопасно. Накрая най-добре, там питайте колегите, те са малко по... Добре. Добре. Наиграхме се жестоко, че тук ще стане война след малко, като дойдат прасетата и гутница, кучета, целият остров е ограден. Оха, първата риба! Хванахме първата штука за деня. Мъничка е. Сега ще я върнем обратно. Хубаво е да имате клещи. Ето го красиво малко пайкче. Обаче се чуват зад гърба ни. Да, ако искаш направо ходен при брат ми, къде вика, че се боли вчера ривите, защото каза, че тук е било зле. А? Поредното писалче, за съжаление, в момента са само дребни.
Все още се придвижваме тихо заради ловджиите и малко ни е страх, защото пътя на прасетата е от тук. Рибите взимат на бавна проводка. Почти на място трябва да се движи примамката и удрят. Но врилче тук, определено. Какво е? Ето това са дунавските миди, за които ви разправям. Огромни. Огромни. И тук стигнахме до още една локва. Колега, вие на дъно ли? Дойдоха кучета и прасетата. Ето го кучето. Та, пробвал ли си ги? Аз ви казах, че има риба тука. Вие не вярвате. С първото върляме. В тази локва хванах ето този костур. Локвата е 5 на 5. Те си се шегуваха с мене, че няма хвана. Метнах финишчето и се ковна е този хубав пърч. Шипнаме, защото кучетата вече лаят и стана напечено. Седиме между двама ловджи, понеже на там имаме голям шанс да ни застрелят. Понеже не знаят, че сме тука и ние сме между двама, които знаят, че сме някъде тук. Кучетата лаят от всякъде, лова наближава. Дано не успеем да ви покажем как тичат прасета близо нас. Хайде да върнем този хубавец там, откъдето го взехме. Центрово го е право в център. Право в център. Не е завяване вече в тази малка локва. Успях да хвана костур и ми удариш тук. Сега ще се опитам да я заловя отново. Май беше голяма този път. А? Прасетата ли? Майко, идват прасетата. Ето ги там кучетата. Обаче няма прасета при нас, слава Бог.
Ох, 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 котьо! На шортито, на шорт билчето, поредното штуче. Прасе, прасе! Ето го прасето. Ето го прасето. Ето го прасето. Ето го прасето. Видяхте ли прасето, хора? Видяхте ли прасето, хора? Сега ще стане страшно. За корема няколко пъти атакува и само буташе и удреше при мамката. Време е да я върнем и нея. Хванах я на отровно зелен цвят. Аз този път успях да заловя и удара, защото я видях къде скача штуката. Сега ще я върна и дано сега ще стане страшно, ако чувате кучета. Кучетата надушиха прасето и ще стане страшно. Не е истина, хора, прасето скочи във водата и преплува, тръгна към брат ми и към Танер. Сега кучетата ще тръгне да го следят. Добре, че се махнахме оттам на време, точно там, където мятахме преди малко. Където хванах другата щука, точно там прасето скочи и преплува канал. Е, това е екстремен риболов, пичо. Си рискува живота за писалки. Изстрел! Стреляха три пъти се стреля. Явно са го пресрещнали по-надолу. Фак! Не беше голямо прасе, силно 50-60 кг. Дойде буквално срещу мене на 20 метра. Ми се дигна адреналина повече от щучето, да бях хванал точно в същия момент. Добре, продължаваме с риболова и чакаме да отминат прасетата и ловджиите и ще ходим малко по-надолу, където всъщност са рибите, но сега няма как да отидем там, защото е като на война. И ни предупредиха изрично да не ходим, защото колегите не са предупредени натам за нас. И там се очаква да се съберат прасетата, както това мина. Ако стане гутница, там ще стане наистина... Ще стане война. Става страшно, казаха, летят прасета, куршуми, кучета и не е място, за което искаме да сме посредата. И не сме маркирани. Аз съм с шапка, точно като на диво прасе, така че изобщо не ми е мястото там. Продължаваме с риболова.